Лято след лято, като бях дете, тук разбрах какво е просто пълна свобода. През лятната ваканция без задачи. От училище даваха списък с книги да четем, но кой ще се занимава? Рай. По цял ден игри. Дядо лягаше за една бърза дрямка, не повече от 5-10 минути след обед. Това беше единственият момент през деня, в който баба ни караше да пазим тишина. И после пак. Цял следобед пред нас, само за игри. Късно след обед баба с напуканите си ръце от полето ни даваше по една филия хляб с масло и пипер. Една за мен и една за Чичо Милен. И пак на игра. Ти какво